Сине Божи, ние ти благодаря за тази възможност, като винаги, за тази изказана, Господи, радост, която Божи ние имаме в Тебе, защото, Господи, радостта в Господи, наша сила, мислите благодаря. Това, когато Господи бяхме странещи, това, когато Господи бяхме отделени, Господи, Ти ни произвал, Боже, Ти ни намери, Боже, и Ти даде вътре в нас святия си Дух, Господи, който не си дарил, Боже, който си дарил, Господи, с спасение, с вечния живот. Благодаря Ти, Господи, за живота си. Благодаря Ти за това, че, Господи, Господи, преминава наистина през наши времена, през трудни времена, през различни трудни изпитания, Господи, както казах, Господи, ние не сме сами. Там вътре в това огнено изпитание, а дори и така, ако мога да го нарека, Господи, ние не сме сами. Ти, Господи, си вътре в това изпитание. Ти си с нас, Господи, ние сме Ти благодарни. Може да благодарим Ти, Боже, че Ти си до нас, Господи. Ти сега живее вътре в нас, Боже. Нека всяко човешко нещо може да падне, Господи. И наистина, Господи, всеки Ти да вземе централно място, Господи, да благослови и да царуваш и да живее, Господи, вътре в нас. Само тогава, Господи, живота Ти е огъня. Само тогава, Господи, живота е победен. Само тогава живота Ти има смисъл, Боже. Затова ние искаме всяко да ще Ти да преводиш вътре в нас. Всяко човешко нещо, християнство, Господи, да не бъде религия, но да бъде един жив орган, Господи, който да обитава и да живее, Господи, вътре в нас, защото ние не служим на мъртви ритуали, но ние служим на един жив Господ, който трябва да бъде жива вярата и трябва да бъде жива надеждата. Господи, благослови сега тази вечер Словото Си, и нека това Слово, Господи, изречено в помощ, то нека да проработи, Господи, и да дава това Божието в нас. Благослови нашите семейства и това Ти моля, Господи, нека да се изпълним с Твоята божествена воля. В името на Исус Боже, и се останат сега в Твоите ръце и против Твоята воля. Благодаря Ти, Господи, река Бог, дори да не Ти говори, дори да Ти моля, можеш, Ти стои, Господи, четеш, мислите, не знаеш около себе с какво разсъкоминаване, какво се състои животът ни и Ти отговаряш и въпроса и радваш. Благодаря Ти. Веселието на пастор Бог, благодаря Ти, това, че ще говоря каката може да си, да може да се дотива да благодейства, да бъде на живо свидетелство, към което още много да души да може благослови нас, които се гледали, брат Николай, пастора, брат Николай, сестра Николай, сестра Васил, глава Васил, Господи, моля Ти, добра ласка, Господи, моля Ти, благослови тези, които са хлади, Боже, благодаря Ти за това чудесно, прекрасно съвестно, което ние сме Боже, да се молим един на друг, да пушим наистина човека, силата на всеки Боже да живее и да царува, Господи, да бъде, да ходи помежду нас, Господи, и така да видим чудеса и знамения, Господи, които Ти си дошъл в Твоето Слово. В името на Исус Боже и Ти благодаря. Амин, Боже. Слава на Бога, сприт ми ходите кучите. Амин. Слава на Бога. Днеска така искам да поставим един въпрос и да разсъждаваме от Словото Божие. Къде е живота на човека? Вижте, това е един много интересен въпрос, ще ви кажа защо. Всеки човек каже, живота е мой, аз живея както си искам, както си знам. Много пъти така хората казват. Преди го отиваш да говориш, дека, ако неща пари ми да я знам как да живея, както беше поднесен. Но така е, че ще отговорим на въпросите съобразно Божие Слово. Къде е живота на човека? Всеки един човек ляга, и всеки ляга, събужда се, отваря очи и живее. Минава ден, минава две и време, когато живота свършва. Значи, кой решава кой колко да живее, кога да започне, кога да свърши? Значи има нещо, което е извън човека. Значи, това са въпроси, за които ще говорим днес, разбира се. В Йов 12 казва така: в чиято ръка, значи ръката на Бога, е животът на всичко живо. Значи, в ръката на Бога е живота на всеки един човек. Ма и вярваш, не вярваш, това няма никакво значение. В ръката на Бога е. Сега, разбира се, някой ще
колко разсеява Бог. Тук Бог говори по него с антропоморфизъм, това е английски дума. Това свежда духовните неща по човешки да може да разберем. Това говори, че всичко е в неговите ръце, в неговата компетенция, ако малко е така. Бог няма 1000 ръце, но всичко е в него. Така че, това е много важно, първо живота е в неговата ръка. Но когато става дума за християнина, той вече има една още по-голяма сигурност. Помните Исус как Словото вървище? Сега в Яна 10 глава, 27-22 стиха така. Моите услышат гласа ми, и аз ги познавам, и те ме следват. И аз им давам вечен живот, и те никой няма загинат, никой не може да играме от ръката ми. Виждате какава в ръката ми. Сега, още повече, отивам малко по-долу. В Колосяни 3:3 апостол Павел казва така, защото умряхте и животът ви е скрит с Христа в Бога. Още по-долу тема. Значи, нашия живот е скрит с Христос в Бога. Това говори. На тази земя преминаваме на истинския живот. За вечността, тя е в Христос. И това е нещо, което е много важно и много ценно, което не се трябва да го знаем. Слава да бъде на Господ. Сега, малко ще говорим наистина, живота като цяло е дар от Бога. Не от нас, никой от нас не може да се напъне, да ще каже, аз сега ще направя така ще ви е повече. Ще има неща, които Бог дава като правила, като начин на живот и по този начин може Бог да обучи дитя човека. И обратно, ако човек живее лош живот, върши много лоши неща, Бог има компетенцията да му съкрати дните. Бог е суверенен. Така че, с малко ще спим на тези неща. В Матея 16:26 Исус казва така. Какво ще ползва, ако спечелиш богатства на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще дадеш за замяна душата си на живота си? Значи помните, от тази става една везна. Живота на човека, тук са богатствата на този свят. Те са в една везна. Сега, кое е по-паченото? Нека богатствата. Добре, богатствата идиома. Помните този човек, който имаше големи богатства, една голяма хамбаря. И тогава Бог казва, глупецо, дойдеш там душата ти. Това и ти на колко става? Така че, важно да речем, живот е най-голямата ценност за самия човек. И сега, ще видим Словото Божие, какво ни говори сега относно как да живеем, ако му кажа правилно, благогоден живот. Ще прочета два стиха сега. Първо Петрово, 3:10-12. И после псалмите пак ще прочетем. Те са почти препокриват нещата, но ще прочетем и двата. Защото който желая да обича живот и да види добри дни, всеки не иска така. Това е едно добро пожелание, но има и условия. И казва така, вижте, който желая да обича живот и да види добри дни, нека пази себе си от зло и усенци от лъжово говорене. Сега, нека се отклонява от зло и да върши добро, нека стреми към мира, нека да търси мир и да стреми към него. Виждам, че има определени стъпки, които човек трябва да живее като тази земя. Наистина да си ги постави като Господи. Това, което ще искам да бъде част от живота ми. Словото Божие каза да внимава колко говори с езика си и да пази себе си от лъжово говорене. Значи, тук е много ще ви казва, защото в този свят хората, кои карат, отдъват, говорят висове, правят много неща с този език. И като че минава за нищо не се притесняват. Утре пак същата работа. Но при християна това е страшно отбечено. Християна трябва да пази себе си от тези неща. Ще ви кажа сега къде Бог предупреждава. Как може да се пази човек? Когато разсъждава Словото Божие и когато то Слово влиза в тебе, работи в тебе. И Словото Божие каже, това, което препълва сърцето, горят и от нашата уста. Сега, вижте Словото Божие казва сега. В Исус Навиев 1:8 казва така. Исус Навиев 1:8. Тази книга на закона, става дума за Божие Слово, да не се отдалечава от устата ти. Какво става тук? Не книги, не отдумане, не свицове. Тая книга, трябва в нея да я слушаме, да съждаваме, да говорим и да живеем. И казва така, но да размишляваш върху нея ден и нощем, за да постъпваш внимателно според всичко, което е написано на нея. Виждаме, че няма, някой казва, това ми харесва, но не ми харесва. Няма такова нещо. Цялото писание Бога да хване, това са правила за живота. Както примерно, като си на пътя, шофьор, караш колата,
там има знак стоп, има 50, има 20, имат предупреждение. Всички тези знаци са наше добро. Те не са така там. Те са наше добро, да може да стигнем до края на пътя. Същата работа е Божието Слово. Бог ни го е дал, да можем варейки по това Слово, да стигнем вечността при Него. И каза така, защото тогава ще напредваш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. В пътя ще напредваш и ще имаш добър успех. Това е много важно. След това Псалом, първи Псалом, първите 3 стиха, много говори в такъв дух. Точно това, което говорим сега. Псалом 1 ти казва така. Блажен он е човек, който не ходи по съвета на честивите, и в пътя грешния стои, и събранието на пресмятърите не седи, но се съждава закон на Господа, и в него закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво, посадено при потоци води, което дава плодове на времето си, и чието листи не повяхва. Що върши, че благоуспява. Виждам какви хубави стихове. Виждам, това са неща, които Бог ги пише към нас. И сега вижте, интересно е да отбележим, че началото, когато Бог създаде човечеството, първите хора живееха много години. По 800-900 години. Това беше много нещо. Представете си, колко живее повече човек, толкова повече грях тръпа върху себе си. Защото няма как. Че Сатана има, всички хора са грешни. И грях. И тега, колкото повече живее, толкова повече греха е в него. Умака така. Обаче, сега искам да премеща нещо, което е важно. Битие 5 глава, хората стигаха следно до 800 години. Ако четете Битие 5 глава, ще видите има 800, 900 до 1000 години. Това беше живот. Обаче, тъй като греха се примножаваше все повече, Словото Божие казва, че Бог погледна и реши да намали на хората до 120 години. В Битие 6 глава, от 3 казва така. Тогава реши Господ, духът, който съм му дал, не ще бъде вечно в човека, защото той е плът. Твърдите му ще бъдат 120 години. Защото видиш, че греха примножаваше. Значи мисли от 1000 години изведнъж стартат на 120 години. А по-късно виждаме по-нататък, че Бог намали годините още повече. На 70-80 години. И всичко е за наше добро, разберете ме. За наше добро, не е за наше. Понякога ще казваме да живее повече, добре, и 100, и 200 ти да живееш. Ако не кажа ти ще пада, каква е файдата, кажи ме? Живял с 300 години и накрая се учил пада. Целта на Бога е, че човек, който дошъл на тази земя, да се покае, да приеме Христос и да има вечен живот. Това е целта на Бога. Спрямо човека. Вижте сега, в Псалом 90 казва така. Псалом 90, стих 10. Дните на живота ни са обикновено 70 години или където има сила 80 години. Виждаме, 8 години, 120, 70-80. Обаче, но и най-добрите от тях са труд и скръп, защото скоро прекорът и ние отлитаме. Важно е къде ще живиш, когато ще свършиш вечно. Не е важно толкова колко живееш. Дали 20, 30, 50, 100 повече. Това няма никакво значение. Да, на тази земя има значение. Имаме деца, близки хора около нас. Това е добре да бъдем почваме с тях. Но като цяло, човешкият живот има край, начало и край. И е хубаво да имаш надежда, че в края, когато ще случим, ще бъдеш там при Бога. Сега, ще дам тези неща, защото те са хубаво да държам тези неща. Наистина, всеки човек, преминах през тази земя, е хубаво да запита, аджаба, къде ще след когато ще свърши. Това е въпросът на въпросите. На тази земя всяка ще преминем. Бедни, богати, умни, глупави, няма никакво значение. Въпросът е какво става там нататък, когато ще свърши. Сега ще. Псалом 39 казва така. Псалом 39, от 4-6. Кажи ми, Господи, за края ми и числото на дните ми какво е, за да знае колко съм преходен. Ето направил си ми дните като пеля. Това е дните на човешкият. И възрастта ми е нищо пред тебе. Наистина всеки човек, колкото някой да стои, е само лъх. Наистина всеки човек ходи като сянка, наистина направо си царае, трупа са кой-ща, но не знае кой ще прибере. Интересно, ще има въпроси и отговори. Обаче въпросът е такъв. Добре, преминай през тази земя. Кое е това, което ти дава силата да продължаваш? Наистина ще кажа, що вижте, ние като хора, най-че по-скоро като християни, имаме вера в Бога. И знам, че живота ни е в ръката на Бога. И имаш повече, още нещо, което е повече. В Йов 16 се казва така. Човекът роден жена е като ковремен, пълен със смущение, но че Петър си казва така. Тъй като дните му са определени и броят на месец му е от тебе. Значи виждаме, че
живота, периода, който има тази земя да го живеем, той е преката на Бога. Ако ние съществуваме наистина живота е в нас, наистина ето живеем, съществуваме, радваме се на живота, радваме се да дните, които има да живеем, ти са в неговата ръка. И каза така, броят на месеци от тебе и ти си поставя границите му, които не може да премине. Край. Има граница. И понякога хората не мислят тези неща, казват, не ми говори така, аз съм много хора, не ми е приятно да мисля смъртта. Ама чакай сега. Смъртта е част от живота. Краят част има начало да ме край. Ако сега не мислиш за края, когато катиш там, тогава ще мислиш. Човек трябва да преминах през тази земя, да седне, да замисли. Добре, ако има нещо посетне, след това, ще да го пропусна. И какъв е начин да бъда там? Откъде мога да имам тази надежда? Това е важно наистина, че Словото Божие ни казва истина. Те нещата ги разбираме. И Лука 12:15, Словото Божие казва така. Внимавайте и пазете се. Значи много пъти, когато иска да каже нещо важно, предупреждава хората, да ни казва или истина казвам. Два пъти и казва, внимавайте и пазете се. Това са важни неща. И казвам, внимавайте и пазете се от всяко користолюбие. Това е любовта към притежанията, любовта към парите, любовта към този свят, който живеем. Користолюбията. Все повече и повече и повече. И вижте в Екклесиаст пише така, както окото няма насита, така и човечето, както ада няма ста, така човечето няма ста. Човек иска повече и повече и повече. Не се задоволява с това, което има като притежание. Иска все повече и повече. Това е в самия човек. Обаче християнът трябва да има в себе си, като къде, на турски да бъде карар. Трябва да има мерка. Мерка къде, чакай сега. Като имам прехрана облекло, така имам какво да имам какво да облека, чак толкова не трябва да се причам. В Псалом 37:10 казва така, млад бях, остарях, не видях правен, не оставен, нито потом за да проси хляб. Така че видим Словото Божие, и аз се лъчи, не трябва наистина да се приличаме в този свят, напред да опаваме на Господа. И вижте, нещо е важно. Важно е, ако човек прекалено много се влюби в този живот, той няма иска да го напусне. Той ще иска да живее, ако мога е вечно, ама няма такава възможност. Вижте сега с този класа. Вяна 20 така. Който обича живота си, ще го изгуби. Така че го загубиш. Има ден първи, ден последен. И който мрази живота си на този свят, ще го запази за вечен живот. Защото вече неговия поглед, неговата посока, неговите ценности вече не са на тази земя. Той вече мисля там. Той значи, преминах през тази земя. Бог каза, като имаш прехрана облекло и покрив, доволно ти е. Апостол Петър каза, живееш като присъщи чужденци, хора, които преминават, се минават. Филипените 20 апостол Петър каза, защото нашето гражданство е на небесата. Там е нашето гражданство за вечния живот. Така че на тази земя просто не трябва да се причаме. Напротив, трябва живота да бъде, да има ясна съгласен поглед Христос. Исус Словото Божие казва така, в 11 глава. Аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. Значи, виждаме, той дава така една надежда, че когато се тръгваме мъчици, пак ще живеем. И после така, и никой, който е жив и вярва в мен, няма да умре до века, вярваш в това. Разбира се, ние вярваме на всичко, което Бог е казал. Ако и всичко да не разбираме, ако и всичко да нямаме правилно разбиране сега в този път, вярваме това, което написал Словото Божие, е вярно. И това е, което ние го приемем с истина така. Но вижте сега нещо, което е важно. Всеки един човек е или в света, или в Христа. Няма седно положение. Ще кажа защо. Има хора, които налъжават като християни. Почитат нашата вяра, почитат нас самите, но те стоят някакси вън от храма. Не искат да бъдат вътре. Дали са стран, дали не искат да бъдат, да се примчат в още, така да не искам сега да бъдем точно като вас. Така аз искам да живея някакси самостоятелен соло агент. Няма соло агент в този свят. Или с Бога, или си срещу Бога. Виж какво сказа сега. Яна 10 казва така. Къде се идва? Да отканне, заколи и да погуби. А Исус каза, аз дойдох да имате живот и то изобилен. Правите разлика. Идва без да пита къде си. Открадва, коли, погуба. А Исус чака да бъде поканен. Значи в този свят има две сили. Дявола и Бог. Ние вярваме в Бога. Значи дяволът е и той е тук. Всяко става. Дявола атакува Божие чада. Но когато иде към Господа, Бог е този, който пък не опазва. Но това става с нас, които са негови чада. А тези, които не са
Божи чеда, които не са приели Господа, какво става с тях? Дявола ги омотава ги и ги води като сюрия в камада. Това е самата истина. Вижте сега, в притче, ще прочета няколко стиха, така като да видим колко важно това нещо. Притче 10:27 казва така: страха от Господа придава дни. Значи, горе, ако човек живее със страхопочитание към Бога, Бог може да прибави дни. Въпреки, че им са граници. Така Словото Божие. А годините на нечестиви се кръщават. Значи, дума, ако човек живее прекалено лош живот и прави прекалено зли неща, Бог има силата и презумцията и суверен да му съкрати дните. И искам да кажа, че аз преди време живех с работих с едни хора, които бяха така, живееха такъв живот. С мудрите, дето живееха не много добър живот, не много чист живот. Занимаваха с много лоши неща и много от тях, реално те я кажа, и не по един млади си отиваха. Нещото Бог ти ги обича. Бог е дал наистина определени заповеди, които трябва да спазва човек. И когато един човек живее така далече от Бога и върши неща, които не са против Бога, Бог има силата да му движи живота, да се съкрати. Макар че е 70-80 години, той може да си бъде така, даже път на годините. Сега още ще прочета друга притча. Извинявайте, в Псалом 55:20 казва така, Псалом, това са реални неща, които са важни за всеки един човек. Псалом 55:23 казва така: но ти, Боже, ще ги сведеш в гибелен ров, мъже кръвопийци и измамници, няма да стигнат и до половината на годините си. Но ще помня Господ. Значи, виждаме, че ако човек живее нечестив живот, който не е огонен, и Бог може да каже, няма да стигнат и половината на годините. Значи, ако Бог е промислил човека да живее 70-70 години, ще се върши много лоши неща, може да не стигне и половината на годините. Така Словото Божие. Така че, това са реални неща и човек може да каже, маме, ти сега не мога вълнуват. Не е вълнувата, защото това е твой живот, който Бог ти е дал. И ако ти ми дал как живееш, Бог има презумцията да каже до тук. Никой не може да каже защо Боже така или това. В Екклесиаст 7:17 казва така: не бъди прекалено зъл и не бъди безумен. Защо да умреш преди времето си? Виждам какво става. Така че твой живот може да бъде причина Бог да учи нитията земя, но и да ги съкрати. Това е самата истина. Ще дам сега пример, как да улича. Ще кажа, че притча ти казва така: сине мой, не бързай, не забравяй полката ми. Сърцето ти нека пази заповедите ми. Защо? Защото дългоденствие, години на живот и мир ще си прибавят те. Значи това слово, което четем, ако го спазваме и ако живеем, те дават дългоденствие и години на живот се прибавят, така Словото Божие. Това е истината. И това каза Бог, но каза аз, разбира се, речка ли брат Пари, колко говориш. Но това каза Бог. В притче 4:10 така: че сине мой, приеми словата ми и годините на живота ти ще се умножат. Това е Божие Слово. Приеми словата ми и годините на живота ще се премножат. Така каза Словото Божие. И още ще прочета една притча. Притча 9 глава, 10-11 стих. Страхът от Господа е начало на мъдростта и познаването на светия ти разум, защото чрез мене ще се умножат дните и ще се прибавят години на живот. Виждате, всички стихи говорят. Едните говорят за отнемане, други за даване. Но ако човек се покорява на Словото Божие и живее според Словото Божие, Бог може да премножи живота му, да му даде години живот. Това е преката на Господа. И обратно, ако човек живее много нещив живот, лош живот, който те си Бог не одобрява Бога, Бог може да го движи, да го спре. Така че всичко преката на Господа. И сега, в Петрово Словото Божие казва така: който желая да обича живота, сега. Значи виждаме, че има нещо, което е важно да разберем, че има определени изисквания към начин на живота, как се живее. Който трябва да обича живот и да види добри дни, нека пази езика си от зло и устни си от лъжа, говоря, че връзка езика с това, което говоря, с това, което има начин на живот. Има връзка. Знаете ли защо? Словото Божие каза: от това, което препълва сърцето ти, горе твоята уста. А ако тук живее Бог, ако си спълна със Светия Дух, ти няма да говориш лоши неща. Че говориш за Божиите неща. И когато говори Божиите неща, Божия живот е в него. А когато върши
клюки, удумване и много други неща, лоши думи ситуации говориш. И това нещо може да респектира върху начините живот. Сега вижте, в Римляни 10 казва така, защото всеки, който призове Господь ти беше бъде спасен. Всеки. Значи целта на Бога е човек, идейки при Бога, се покае, да го приеме и да получи вечен живот. Сега каза, нека пази езика си от зло. Сега ще видим какво значи това. Ще преждем притчи, които са много основателни, като предупреждение от Бога към нас днес. В притчи 10-19 казва така, значи си кажеш, това е Библията е преди 2000 години написана. Някой ще каже, ама тя актуална ли е? Словото е актуално както преди 2000, така и днес. И казва така, в многото говорени грехът е неизбежен, но който въздържа устите си е разумен. Значи сега дума, не бързи да говориш предварително празни приказки. По-добре помисли. Сега, кажа това, ще има някаква полза. Примерно, някой направи нещо, отива да клеветиш. И каква е ползата? Те дома се скарат, ще каже, направи хубаво. Като ти реджи остане. Сега думам, ако се вземиш, говориш пак на нещо разумно, пак не е добре. Ако участваш всякакви в клюки, в удумване, в мицове, пак не е добре. Значи, християна да въздържа устите си. Значи, тя, дето има поговорка да така страшна устата си, тайно говорда. Сега, в притчи 18-21, чета ви буквално стихове, това са Божи слова, които са като поуки, като нещо, което като правила, как да живеем, така че наистина да живеем благогоден живот. И даже един стих, който в притчи казва, когато глупо е мълчи, излиза като мъдър. Искам да кажа, че мълчанието е злато. Така че ние, разбира се, не с мълчание си казваме правда. Ще има време, когато трябва да говорим, но трябва наистина да говорим смислени неща и той именно по Божие слово. Притча 18 казва така, смърт и живот има силата на езика. И онези, които го учат, ще дадат плодовете му. Значи, ако човек не си слага забрано на това, което говорим, това, което не си изza от устата му, понякога тя каже, рискува за своето християнско цяло, ще казва, защо стъпка в стъпка преди нека човек се отпуска и започва точно там, където е бил. Говори същи неща, бърши същи неща, приятелно същи, които е бил преди. Остава само една дебела християнин и трябва да не ходи на църква. Важно е тези неща да ги отринем от себе си. Апостол Петър каза така, и те, като отвъргите всяка злоба, всяка лукавщина, лицемерие, завист и всяко отдумване вънка. Преди може да сме имали такива приятели, да си прави и да сме говорили като тях. А обаче едно време, когато човек трябва да се умее, така не, вече не искам да говоря така, искам да направя това. И искам да кажа, че Бог вижда и Бог дава наистина чрез духа си в характера си въобраздаване, наистина в момента, в който да се отличим от тези неща, да може да се преборим. И след това, който е в нас, ни дава сила, когато има желание да оставим тези неща в миналото, малко е така. Но против Словото Божие, Петър казва така, 1 Петър 3:15. Но почти сърцата си, Христа като Господ, като бъдете винаги готови да отговаряте на скрото си кръстопочитание на всеки, който пита за вашата надежда. Значи, ме за да говориш. Значи, той сега примерно, има хора, които те познават какъв си бил. Виждат какво става с тебе. И сега вместо да се върнеш там, където си бил, пак да им вършиш неща, по-добре ти говори това, което Словото Божие каза. И когато се пита някой нещо, ти му говори с благост и милост, кажи му това, което си повярвал, това, което Бог направи в твоя живот, това, което Бог направи на кръста преди 2000 години, това, което наистина може да направи за други до тебе. Така че това е важно да споделим Евангелието и най-важното е да даваме надежда на хората, които са около нас. Надежда, това е нещо, което е важно. Сега, и Словото Божие каза така, нека се отклонява от зло и да върши добро. Вижте, в Стария Завет, в Битие, 4-7 стих, там много ясно казва, когато Каин и Авел направиха жертва пред Бога и Бог прие жертва на Авел, а Каин се разсърди и се навъси. И тогава Бог каза, Каин, защо се разсъща? Ако вършиш добро, няма да е прието. Но той му каза така, греха лежи до вратата ти и към тебе се стреми, но ти да го владееш. И какво направи Каин? Взема ножа и отиде го убил брат си. И сега, около нас винаги ще има изкушение. Винаги ще има грех около нас. Но ние трябва да владеем живота си, да си въвоздаваме, да не допускаме
греха отново да влиза в живота ни. В Римляни 10:12 така. И тъй да не струва греха ваше смъртно начало. Греха трябва да бъдем обърнат да страда сега. И то става именно чрез когато ставим всичко в ръката на Господа. И така в Римляни 12 глава апостол Павел дава начин на живот, правила за взаимоотношение между нас, хора. Казва така. В Римляни 12 глава от 17 до края. Никому не връщайте зло за зло. Това е много голям стих, ще кажа защо. Когато някой те прави нещо лошо, ти веднага си мисли, чакай сега, аз точно на месец. Ще очакам аз 7-2 месец, той ще ми падне на топката. Ще ми падне на ситуация, в която аз ще му го върна. Много пъти хората мислят така. И когато дойде някой момент, в който човек е забрал вече, и тогава другия прави нещо и се връща. Обаче, Библията не говори друго. Никога не връщате зло зло. Промишляйте с това, което е добро при човеци. Значи сега дума. Дай Словото Божие каже, ако трябва, останете и онеправдани. Значи сега дума, даже може да си прав. И какво от това? Сега човек да се казал нещо, направил нещо, забрави го после, де остана главата си. И казва така, ако е възможно, доколкото зависи от вас, живейте в мирски човеци, в мир. И казва така, не се отмъщавайте възумени, но давайте място на Божия гняв, защото е писано, на мен принадлежи отмъщението, аз ще сторя въздаяние, казва Господ. Но, ако е гладен неприятелите, нахрани го. Ако е жаден, напъй го, защото това, което правиш, ще натрупаш жан на главата му. Не се оставяте по побеждава злото, но да побеждава злото чрез доброто. Значи, важно е наистина християнина да има така желание със себе си, да прощава, да живее в мир с всички хора около себе си. Не право Словото Божие казва в Евреи 12:16. Търсете мир всички и онова свещение, без което никой няма да види Господа. Сега искам да кажа, че огън не може да бъде потушен с огън. Ако не те прави лошо, и ти може да бъдеш лошо. Напротив, необходимо е наистина хвърли вода върху огън, ще изгасне. Сега дума не трябва да отрушаме хората според това, което правят нас. И сега, в Римляни 5, това е много силен стих, казва така, Римляни 5:39. А пък аз си казвам, не се противите на злия човек. Но ако те песи някой под дясната буза, обърни се и другата. Ми е интересна работа. От работа е не моршиш. Обърни се. Така че това говори, както пише така в духовен аспект. Не трябва да имаме всички хората, това неприемно трябва да бъдем това, което е празнал. Напротив, нека сме да прощаваме и да продължим напред. И Словото Божие казва, нека търси мира и стреми към него. Мене нищо може, вижте. Преди да варим Бога ни сме вжели в бунт към Бога, бунт, като врага на Бога. Но когато Христос дойде, той на кръста ограме безсоносност заради нас, наши грехове. И в Римляни 5 казва така, и тъй оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога, чрез нашия Господ Христос. Значи виждаме, че когато дадем при Бога, никой се види в бунт към Бога, ставаме вече приятели на Бога. Точно при Христос, защото той образ нашите грехове. И нещо, което е важно сега, вижте, мир какво значи? Съгласие, спокойствие, добро отношение, разбирателство. Това е, което става между нас и Бога. И Бог се това да бъде с нас и около нас хората. Сега вижте, Псалом 37:27, ще говориш 5 минути, не повече. Така, Псалом 37:27 казва така. Отклонявай се от зло и върши добро и ще имаш вечно жилище. Виждам какво обещание. Злото ще завери в ада. Търси доброто, търси Господа, защото ще имаш вечно жилище. И искам още да прочета, което е много важен. Притче 15:24 казва така. Притче 15:24. Божие Слово ни говори за много неща, които са важни и трябва да ги преосмисляме. Казва така. За мъдрият пътя на живота води нагоре, за да се отклони от чело долу. Пътя на живота на човека е напред и нагоре. А тези, които са без Бога, напред и надолу. Правите разлика. Няма как да се пресекат. Единствено Христос е този, който може да види човека в Бога, при Бога, ако човек се покая. За да кажете, Словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а Божия сила и спасение тези, които вярват. И сега Словото Божие каза, очи на Господ са върху праведните, но също и върху целия свят. Никой не е навън от Бога на Господа. Бог вижда всички, Бог вижда всичко. Защо? Бог вижда
иска наистина, те скрипси негови деца, да обхватне него, да играт към него и той е готов и да помогне. От нас иска наистина нашето плане да бъде върху Бога. Знаем, че Бог е навсякъде, Бог види всичко. И каза така: ето окото на Господа е върху ние, които му се боят, върху ние, които се надяват на Неговата милост. Така че никога нищо не става около тебе, което Бог не го знае. А тези, които нямат Господа, Бог ги наблюдава, за да даде надежда на тях. В Словото Божие казва в Стария Завет: очите на Господа обикалят целия свят и търсят сърца, съвършени спорни към Него, които да търсят Него. Че Божията милост е да бъдат хората спасявани. И за жалост, който твърди Бог един ден, ще го каже пада точно по това, че той така е избрал. И сега, и Словото Божие казва, още искам да кажа едни притчи тук в 4 глава. Словото Божие казва нещо, което е важно за нас като християни. Това е последния си, който ще го прочета, ще го завършим. И това е, казва така: повече от всичко, що пазиш. Какво да пазиш? Парите си ли? Съкровища си ли? Нещо друго има, а? Яден консулация тук. Притчи, 4 глава, 20 си казва така, долу. Това е последния стих. Повече от всичко, що пазиш. Което пазиш, пази сърцето си. Сърцето си казва. Защото от него се извлича на живота. Живота е от вътрешно. И каза така: махни от себе си лъжива уста, отдалечи от себе си коварния език, очите нека гледат право напред и клепачите нека бъдат насочени право пред тебе. Обмисли внимателно пътеката на лъжец си и всичките пътища нека бъдат сигурни. Не си отбива ни надясно, ни наляво, отиде ногата си от зло. Видите колко хубаво наставление на Бог. Кой е на Бога? Целта е всеки един човек, който да е при Бога, да получи вечен живот и да бъде в небето. Това е Божията цел. Бог не иска хората да отпада. Ти Словото Божие казва, че Бог разтегне времената, да може повече и повече хора да бъдат спасени. Така че, сега, на въпроса е: кой е този, който обича живота? Всеки обича живота. Обаче въпросът ми е пътят към истинския живот, чрез Христос. Наистина, че вярвам в Него. В Деяния 14 казва: и няма друго име дадено между човеци, които чрез да спасим. Няма друго име. Това е Христос. И сега сам каза: аз съм пътят, аз съм истина, аз съм живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Нека Бог да благослови. Нека Бог благослови и остатка от тази вечер. Нека се молим сега.